С какво участвате на фестивала? Ние сме от театър Мелпомена и на 13 ще имаме представление. Играем пиесата "Доктор". Ти като гледам си от атракционите? Да, от най-атракционните съм. Къде ти е костюма? Нямам костюм, включих се внезапно. Значи показваш, че всеки може да е креативен по какъвто си иска начин. Разбира се, че всеки може да е креативен, когато поиска. Просто трябва да му дойде отвътре. Отвътре трябва да го чувства. Я покажи нещо с обръча. Ти направо можеш да питаш ръководителите да се присъединиш към атракционите. Аз направо се присъединявам. Още утре, братле.